Забравете измислените герои на Запада. България има истински такива. Младо момче вървеше из празните улици и видя захвърлена на боклука една стара кутия. Вътре не се криеше поредната вещ, а забравеното сърце на България, излъчващо мистична светлина. И когато малките ръце разгърнаха първите страници, магията се събуди, разкривайки апостола. Пред очите му оживя онзи легендарен лъвски скок, който смълча цяла империя. А после, прелиствайки с трепет напред, то усети бурята на историята и видя гордата фигура на борда на Радецки. Онзи суров, непоколебим поглед на човек, отиващ право към безсмъртието. Внезапно от страниците започнаха да излизат сенките на древни царе и мистични легенди. Развяха се знамена, заблестяха мечове от славни битки. Детето четеше, а в очите му се раждаше пламъкът на гордостта, който бяхме изгубили. И в същия този момент един пореден изгаснал екран върна младежа обратно в студената, празна реалност. Заобиколен от мрак, той забеляза светлината. Светлина, идваща не от дисплей, а от страниците, които детето четеше. Приближи се несигурно, привлечен от нещо истинско, а детето просто му подаде искрата. Щом отвори книгата, всичко се промени. Той видя величието на предците ни, живи пред себе си. Празнината в душата му изчезна мигновенно, заменена от гордост, разбиране и силата на българския корен. Тази сила ви очаква в комплект България. 4 уникални книги за велики битки, владетели и митове. Кликнете сега, вземете с 32% отстъпка и 2 подарък.